Препълнен аз какво да направя сега? Абсурд. 20 човека има тук, аз въобще няма да мога да си купа никакъв билет, няма да мога да успея, аз просто имам съвсем малко време, не знам какво да направя. Да, 6 секунди, сега пробвам. Не искам, имате ли смартфон? Да, имаме. Какво ще ви кажа? Дайте какво да направя? Да, обаче, ползвам, да, аз точно песни да разбера точно. Тинирах. Плес, подпиша на театъра. Влизам, подпиша на театъра. А, ето ги представленията. Стари, как са. Охо, добре. Искам да си купя билет. Натискам съответното представление. Добре. Искам да си купя билет. Ена, така, виждам какво е. Купи билет. Начало. Добре. Купи билет. Така. А! Ето, избирам си места. А колко хубаво. Ето, избрах си две места. Чудесно. Попълнете внимателно вашия имейл, защото на него ще получите билетите си. Това е страхотно. Значи аз като ги получа на моя имейл, аз ще мога да отида и да ги разпечатам. Е единия вариант. А другия вариант е всъщност, в който аз ще мога в електронен вариант, показвайки телефона, да влезна. Това е жестоко. Добре. Окей. Okay.